Чуя, Ваня, какво правиш, бе? Нищо, Коля, една и съща, Коля, една и съща. Ми ти? От погребение се връщам. Стига, че кой умряла? Де да знам, аз ходих да ям малко, да хапна такова, че. Че Коля, ти знаеш, че след яденето идва опийнето, Дай да отидем да изпим по едно, Да изпим какво? Да изпим по едно. Ти гугли си, какво ти става? Дай да се видим като били хора, какво се занимаваме с глупости. Айде, да ти кажа 2-3 приказки, Ей там, че отидем, ей там. Добре е тук. Да, добре. Добър ден, какво ще желаете? За мен е едно малко. Добре, какво да бъде малко? 12, 18, може би 30 годишно? Дам. Дай ми 18 годишно ми дай. Коля, един път се живее, не дей се излагаш, Що? Прей какво ти искаш, Дай ми на мен едно голямо ми дай. Дай ми примерно 50 годишно, нямате ли? 50 годишно точно в момента нямаме, но имаме 75 годишно юбилейно. Давай там, давай от той. Коля, ей тъй се прави. Един път се живее така, проблемите никога няма да свършат. Виждаш какво става с държавата, нали? Не са спрели. Да се паха, да. Хич да не ти дреми. Здравейте, господин, вашето 18 годишно? Здравейте! А за вас, господине, много се извинявам, но 75 годишното издъхна при изваждането и ще трябва да си изберете нещо друго. Кога е погребение? Ние си представяхме нещо в чаши. В чаши, да. Добре, няма проблем. Ако искате, ще ви донеса и чаши. Не, няма проблем. Ще се оправим. Нали, кой знае какво такова, нали, и на село и без чаши сме се оправили. Ще оправим. Какво правите? Ако можеш само да оправим сметката. Няма проблем, моето момиче. Аз ще плача. Аз ще оправя сметката сега. Вися, ти ме почепи, аз ще плача сметка. Няма никакъв проблем. Коле, аз ти как да дойдем тук? Така че аз ще оправя сметка. Мълчи си там, стой си мирен. Колко искаш, моето момиче, за сметката? 200 лева на човек. Коле, оправи сметката. За коза? Аз нищо не съм поръчал. Той човека ме пита, аз му казах, че нищо не искам. Ти си поръчал топна сламката и че, нали? Коле, въобще не ме идосва и не поправи сметка, не ме излагаш тук. Ще ти правиш тук циганско номера, ще ми правиш сега. Искаш ли сега се напукам на бяло и да дойда ти иба цялата сметка, а? Здравейте, уважаеми! Благодаря, че бяхте с нас. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк, коментирайте, споделете го и се абонирайте за нашия канал, ако още не сте. Тук съм за да ви кажа за един много як giveaway заедно с Setaplan. 5 от вас имат шанса да спечелят Pop Vinyl фигурка по техния избор, стига да има налична в България. Нужно е да отидете в канала на Setaplan, да се абонирате, ако още не сте, и под някой от видеята напишете хаштаг фигурка, за да имате участие в giveaway. Победителите ще бъдат избрани скоро в техния канал, както и допълнителна информация ще има още в това видео, ако нещо не сте разбрали. И пожелавам успех на всички!